Закуската, обядът и вечерята по време на летните ни лагери се състоят от полезна, сезонна и засищаща храна. Подкрепяме малките местни производители. Свежи плодове и зеленчуци се подсигуряват от околните градини. Децата са разпределени по дежурства и помагат с приготвянето на храната, сервиране и отсервиране. Така те придобиват навици да се хранят с качествена и екологична храна. Тази година програмата на летния приключенски лагер бе обогатена с лекции на доктор Тодор Хинов относно чревното здраве в човешкия организъм. Любим момент след вечеря беше обзорът на изминалия ден. Отговаряхме си на въпросите: за какво съм благодарен днес? С какво ще запомня този ден? Как мога да съм по-добър утре? Разбира се, остана и свободно време, в което децата играеха на открито, обследваха звездното небе, като разпознаваха съзвездията и се къпаха в ласкавите води на река Русица.